пусна. Айде да свириш едно хоро така. Коля ли направи едно на здраве? Айде да свириш, давай да свириш едно хоро така. Добре. Дай един подра за мен, един хубав кичек, бе! Ти рекламата, бе! Какво е ти нещо? Ето го и Гечо Шундака, това е приятел Ники и Турбото. Ама какво път си вижде? Дами и господа, черна котка. Дай му, бе! Ники. Пие, бе! Какво да пие? Чакай, Това сега да иди. На. Ама ще свириш нещо с лашките. Кралицата. 50 лири! Оркестъра за да свири. Оп! Какво да ви свиря? Кой искате да ви свиря? Той английски ли? Да, бе, все на момчето партия, бе! Просто какво да ви кажа, трапезата е малко бедна, сирни, тук там е някой парче от салат. Така, продължаваме. И продължаваме с кичека, дай до нида! Чека 4 меча. Да, бяга пак много. Продължаваме с Чека 4 меча. И така. На, бе! Дай! Той 60 първо са билищил. Чакай, бе, Данко! Важи са простодепите! Абе, господине, седете като хората, бе! Чакай сега майка стара. Ще свири, не се забавя. Чакай. Преди ми дава, че ви свиря. Ей, ги пъртя! Още ли искаш, бе? Дай му малко пъстъци, дай му малко бира, дай му малко бира. Добре. О, пърти ще влязга. Що криш парите, бе? Тус пък полека, уж прави пък бада партия надолу да ги стърва. Да ги вземе, виж го. Къде са италианските и американските? Еги, бе. Абе, Дай партия тук, бе. Чакай. да направим един нов клип, а? Да ги сложим. Айде, продължаваме с Кючека на Митко. Фути Макамор. Специален поздрав за всички панари от градата за Тарица. Татарца по случай корените прат. Моля ви, не се блъскате на там, искам определено много място. 3-4. Давай. Чакай малко, стой мирно, бе.
Циганино! И така, продължавам се в долу. Свири, бе! Данко, ям 60. Ще си кам Гошо маймунката, той е по-хубаво свири. Айде, стоп. Чакай. Колега,